Има една нощ, която майката разпознава още преди термометъра да покаже температура. Детето спи с отворена уста, хърка, върти се неспокойно, а ти лежиш до него и слушаш дишането му, защото вече знаеш какво обикновено следва. Носът се запушва все повече, секретите започват да се стичат назад и се появява онази дразнеща кашлица, която се усилва веднага, щом детето легне и не оставя нито него, нито теб да спите спокойно. На следващия ден температурата се качва, гърлото се зачервява, сливиците се възпаляват и още преди да сте стигнали до педиатъра, ти вече виждаш пред себе си познатия сценарий. Лекарства, аптеки, безсънни нощи, обаждане на шефа и дни наред в къщи. А когато най-накрая детето изглежда по-добре и го върнеш в градината, минават няколко дни и отново чуваш същото хъркане, същата кашлица и същото тежко дишане през запушения нос. Познавам този цикъл, защото дълго време го преживявах със собствените си деца и ми омръзна да живея в постоянно очакване на следващата хрема, следващата температура и поредната седмица, в която целият ни живот трябваше да спре. Повече от 2 години проучвах различни билки и състави, разговарях с специалисти и търсех формула, която да не се дава само когато детето вече е с температура и кашля цяла нощ, а да може да бъде част от ежедневния му режим, като предотвратява появата на нова инфекция или вирус. Точно за това създадох Naturino Kids – 100% билков екстракт с 10 внимателно подбрани билки и плодове, подходящ за деца от 18 месеца. Формулата е разработена съвместно с нутриционист и преподавател от Пловдивския университет. Без захар, консерванти и без изкуствени отцветители. 100% натурални билкови капки. Не го създадох като поредното нещо, към което майката посяга чак когато носът вече е напълно запушен, детето кашля цяла нощ и температурата се покачва. Създадох го за ежедневен прием и постоянство, като билков чай с 10 растения, събран в няколко лесни за прием капки. И въпреки, че капките ги създадох за ежедневна подкрепа, се оказаха, че ако се прояви дори и най-лекия симптом при увеличаване на приема, буквално за ден-два отшумява всичко. Така, вече почти година и 9 месеца аз се радвам на здрави деца в къщи и спрях безкрайния кръговрат с боледуванията. Преди около година реших да дам този еликсир на мои познати, приятелки и роднини, за да видя как ще повлияе и на техните деца. Оказа се, че и при тях боледуванията се преустановиха след постоянен прием на капките. Тогава реших, че това решение не трябва да остане само за моите деца и пуснах капките в производство, за да стигнат до всяка майка, която преминава през същото. Смея да твърдя, че вече повече от 15 000 семейства в България всекидневно вече използват моите капки. И всеки ден получавам обаждания, с които ми благодарят родители, които бяха в отчаяния кръг. 2 дни градина, 2-3 седмици болни. Прочети повече за билковите капки на Пламена на линка отдолу. И не забравяйте, здравето на децата е най-важното, защото когато децата са здрави, цялото семейство е здраво.